Тази сутрин нещо специално ще видите, аз поне да си признам, не го бях виждал. Аз не го бях виждал. Никол Станкова ни води в планината, до тук съвсем нормално, нищо специално. Но, обаче, как се кара каяк върху снега, какво значи това, ще разберем точно от Никол и специалистите. Срещата ни с Дамян Кирилов, Кирилов, простете, за състезанията и за експедициите, за пътешествията му с кано, но не по вода, а с каяка по снега. Ако не можете да си го представите, сега ще го видите. Никол има думата сега. Здравейте и добро утро на всички. Днес ще ви запознаем с един човек с доста интересна професия или хоби. Ми и двете вече. Това ли ти е основната професия? Ами да. Нека все пак да разкажем на хората. Зад нас виждате този каяк. И това, че сме тук на снега с него, не означава, че сме се объркали, а означава, че вашето хоби всъщност е да карате каяк в планината, докато е снежно, върху снега. Ами, всъщност това е част от основното хоби. Използвахме това, че е друго агрегатно състояние на водата и още повече лодките за бърза вода се казват бяла вода заради пяната и снега се явява. Не само своего рода такава. Знам, че организираш и състезание. Чакай да запознаем само хората и с Чавдар, който е твой приятел, който насякъде идва с теб, предполагам, нали така? И през повечето време, да. Въпреки че аз забелязах, че му е малко студеничко сега, ама ще го стоплим. Шегува се. Шегува се. Кажи ми за състезанията. Ами, състезанията направихме две вече, в които имаше повече от 50 участника общо. Беше голямо забавление. 50 човека, които карат каяк. Да. Къде се състоя? Общо двете. На Голи връх, това е над Драгалевския лист. Лятото използваш каяците в реката, предполагам? Лятото използвам повече морските каяци и понеже много малко, да не кажа, нищо не тече в България по това време. Даже в момента импровизираната ни среща ме заварва между две реки. Вчера карах една река в Родопите, днес отивам да карам друга. Много ми е жал за скиорите. Как намираш природата в България? И много често не я намирам. Как така? Ами няма е унищожена, е убита. При нас е много болен проблема с реките, защото са настроени толкова много ветрове, безразборно и безхаберно. Предлагам ти след... И крак. След малко ще ми дадеш... Деш ли? Оп! Преди да съм потънала в някоя преспа. Аз вече потънах де. Въпреки че условията не са най-добрите за каяк днес, защото няма сняг. Да. Искам да ми първо да ми кажеш дали ще ми дадеш да направя едно леко пускане. Като начинаеш. Да. Тръгвайки, какъв е метода, с който мога да спра? Няма. Как така няма метод да спра? Късмет е да спреш или ще се опитаме да те ловиме. Да. Накрая, но факт е, ако снега не е дълбок и който да можеш и да завиваш, нали, по-лесно. Темек, искаш ми кажеш, че самото спиране забиваш се в преспа. Леко потъвам. О! Просто се забиваш в преспата и там финишираш. Ами, да. Или ако случайно наклона почне да стане... Стръмен? Не, почва да става по-равен. Да? Т.е. да изчезва наклона и лека по лека спираш да, от инерцията. В Драгалевци. Много странно е твърдението, обаче каяк се кара с крака. Греблото ти е повече за скорост и за... Ай, греблото трябва да ползвам. Ами, ако искаш. Добре, предлагам ти да тръгваме. Преди да съм изчезнала наистина тук в преспата. Добре, наистина е всъщност всичко, така че дори импровизирано първият път да се прибиеш, после не... Абе, няма да се прибивам! Е, случи се сега. Няма да бореш. Има за какво. Не, измани ти. Трябва да оживея, искам да ти кажа. Опитай. Какво да опитам? Ми да седнеш вътре по някакъв начин. Добре, ти ще ме контрираш да не падна, нали? Да, държи. Не искам да се пребивам, моля те. Бързала, докато удари да ме пазиш. Много сте слабички вие така да се събирате. Леле, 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 край. Ела, ела тук. Ела. Ела. Айде, Чавдар, айде. Айде. Ела тук, че ще донеса. Бързо. И така, дойде момента да се возиме на каяк. Дакил, в планината. Чакай бе, спокойно. Спокойно. Не иска да се води с мене. Нищо. Айде, тръгвам. Куче. И така, повозихме се
на каяк в планината. Запознахме се с Чавдар, което го и него. И всеки, който търси нови изживявания, може да дойде и да опита. От нас хубав ден! Малко смелости липсваше на Никол да направи по-дълго спускане с това кано. Може би през застраховка, защото като е за първи път, не знам. Според мен се оплаша, а и аз бих се оплашил от информацията, че няма как да спреш, освен ако не се блъснеш преспа. Да, може каза да опиташ, може да го щупиш, може и да не го щупиш. И така, да.